Христо Данев, мой специален гост. Разговора продължава веднага. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Всичко това, над което работите, сякаш с пълна сила ви залива. Защо е така? Какво става? Ами аз, когато правя нещо, съм се отдаден изцяло и работя перспективно с идея за много неща за напред. Ако нямаме виждане за това, което е преди нас, на къде вървим? Земен и неземен разум, това е втората книга. Това е втората книга от поредицата. Оказва се, че човешки ум при определени условия на подсъзнателно ниво може да контактува с различните измерения и реалности. И точно въз основа на този тип контакти по пътя на регресията, аз се опитах да обобщя резултатите от няколко или множество по-точно регресии, които обобщени вече дават един друг поглед върху космоса и ние. Къде сме ние сред този космос? Какво е мястото на човека, на разума у нас? Да. Има ли разум в космоса? Има ли живот в космоса по пътя на едно нестандартно изследване, каквото е регресията? Но, господин Нанев, вие в нашите предавания винаги сте бил откровен. Кажете ни повече. Сега се опитах да навлезна, доколкото позволява този тип изследователски метод, в някои от подстъпите към утробата на космоса и какви форми и съществувания и друг разум има там. И се оказа, че космосът е действително едно голямо богатство на живот, на интелект, на разум и не винаги разум. За сега учените правят своите изследвания, като търсят аналогични форми на живот, които да бъдат на клетъчно-белтъчна основа или на въглеродна основа, такива каквито сме. Търсят мезопланети, които да бъдат с условия близки до нашата планета. И така се ограничават да стигнат до подобни на нас същества. Някои изчисления, като изчислението на Дрейк, който доказва формулата на Дрейк, който доказва, че ако на 1% от всички така от всички слънца сред Вселената само има форма на живот, то само в нашата галактика живота бил в разновидности от около 10 000 разновидности. Действително, ние сме в едно ъгълче, едно кътче, един оазис сред периферията на нашата галактика. Над нас все повече с развитието на интертехнологиите се документират наблюдения на тела, в които вероятно има разумни, съзнателни същества. Аз си позволявам в тази книга да публикувам 3 снимки на такива летящи чини, буквално. Това са случаи, при които, това е извън регресията, случаи, при които сме осъществявали контакт с помощта на посредник, контактьор, човек със свръхсетива, и снимайки небосклона, на който няма нищо, при увеличение на кадъра, след време се оказва, че има една точица, когато още се разшири, тя се превръща в елипса. С други думи, има тела над нас в космоса, които ни наблюдават. И дори по свръхсетивен път сме влизали в контакт, казвам, с човек-контактьор, който има тези способности, а това е така наречената среща от пети вид, директна среща по наше желание. Всичко това буди много размисъл. Последните наблюдения, които са,
Той е от един астероид, който пада на Земята и е документиран, че е около 4 милиарда и 500 милиона години. В него има следи от аминокиселини, което означава, че някъде в космоса има предпоставки, форми, които допускат, че може би има живот. Новите изследвания, които се извършват тук на Земята, също доказват, че в океанските дълбини има анаеробни същества, които не дишат кислород. Някои елементарни форми на живот са на сярна основа. В пукнатините на вулканите при огромни температури са открити такива също елементарни бактерии, вируси. Тоест, живота не търпи ограничения. Може да се разпростира и при други условия, други среди, различни от нашата. Е, точно това беше обект на изследване по пътя на регресията. И сега, ако позволите, какво научаваме? Опитах се да систематизирам различните други форми на живот, които, чрез които сме контактували по регресивен път, съпоставяйки с изследванията и на различни хора, които са били свидетели на контакти от първи вид, т.е. заснимайки чиниите или дори контактувайки с тях директно, оказва се, че животът в космоса може да бъде разумен и не толкова разумен. Може да бъде хуманоиден и нехуманоиден. Самите хуманоидни същества са на различни етапи на развитие. Много от тях са над нашето ниво на развитие. Оказва се, че тези чинии, които са тук, не са на Бог знае колко високо ниво в сравнение с нашето, тъй като някои от тях владеят способността да спускат щит за невидимост пред летателните тела. Но ето, че последните научни търсения вече са създадени самолетите стелт, които са невидими. Тоест, ние вървим по този път на техническото развитие. Опитах се да квалифицирам извънземните хуманоидни същества според различните им форми, нещо, което не е правено до сега в системен вид, на такива, каквито са сиреч високи, с нашия ръст ниски. Защо едни са високи? Защото са живеят на планети, които са с по-слаба гравитация. Защо други са ниски, защото гравитацията им е по-голяма и не могат да израснат. Ведно с това тази класификация може да се раздели на зелени човечета, известните зелени хуманоиди, сиви, ниските сиви, жълти. Тоест, те са с различен цвят на кожата и ако се върнем в митологиите, ние ще видим, че примерно някои от тях са и жълти. Да кажем, бог Озирис е с зелен цвят. Така е представен. Кришна е с син цвят. Това са богове, дошли от космоса. Разумни форми на живот, които след време нашите предци ги приемат за богове. Значи изводът, до който достигам чрез множество регресии, е този, че нашите предци, това е извънземието. Ние имаме небесни корени от звездите. И някога те са се намесвали много сериозно върху човешкото развитие в един по-ранен етап. Някои и сега правят своите експерименти. Когато при шумерите са извършвали така наречените анунаки, своите експерименти с елементарните форми, полумаймунски, получовешки, за да ги издигнат на съвременното ниво. Една от регресиите показва, че някога е имало животи на Марс. Това вероятно би било интересно. Слушам с удоволствие. Така, учените вече наблюдават Марс много внимателно и са забелязали, че своите сонди, че има следи от корита на реки,
следи от езера, водни площи, може би морета, може би океани. Една от регресиите показа, че някога на Марс е имало разумна форма на живот, хуманоидна форма на живот, върху която са влияели високоразумните същества от Всемира. Регресията показа, че висшия разум винаги помага на по-нисшия разум. Аз не случайно заглавих тази книга, това изследване. Земен и неземен разум, контактите между разума на различни нива. И някога и на Марс са извършвали генетични въздействия върху онези същества, за да напреднат те в своето развитие. И най-изумителното беше, че след време тези знания, които получават хуманоидите на Марс, те започват да ги използват в не съвсем разумен начин, като създават свръхмощни оръжия. И идва момента, когато възниква един огромен сблъсък на цивилизацията, хуманоидната цивилизация на Марс, която разтапя буквално сградите, градовете и остават бегли следи единствено от техните пирамиди. Документирани са на Марс 10 пирамиди, някои от които са доста по-високи от Хеопсовата. И от тук е въпросът. Какво става с вас? Как допуска извънземния разум да бъдете унищожени? Отговорът в регресия беше, когато ние се сринахме морално, те се оттеглиха от нас и не оставиха да се доунищожим. Изцяло ли се унищожихте? Не. Една част от нас, чрез своите летателни апарати, дойде на Земята. Ние бяхме високо напреднали. По това време на Земята животът беше на много елементарно ниво. Там властваха гигантските гущери. Имаше и малки човекоподобни създания. Те бяха от нашия генетичен фонд. Ние решихме да ги подкрепим. Живота на Земята с ранна намеса някога от космоса, от хуманоидни форми на живот, които са били на Марс, но пак идват при нас от космоса. И започват генетично въздействие върху човечетата, които са с ниско ниво на разум. Гущерите им пречат, създават една космическа катастрофа, като чрез добре примерено въздействие отклоняват един немалък астероид от орбитата между Юпитер и Марс. И този астероид се стоварва на Земята върху земната площ. Експлозията е така примерена, че да предизвика климатична катастрофа и студено кръвните гущери да изчезнат. Да, те изчезват. Продължават интервенция върху човека и човечеството започва да се развива по този път, по който се развиваме ние сега. Информация от регресия. Въпрос към този представител на извънземието. А вие какви сте? Ние сме онези, които вашите предци считаха някога за богове. Да, действително, в един ранен етап, пристигналите на Земята представители от космоса са били приемали за божества. Те летят със своите небесни колесници, от тях излиза огън, носят се. И въпросът, а ние независими ли сме сега вече от вас? Не, не сте, ние ви наблюдаваме. Откъде ни наблюдавате? Ние имаме свои колонии в небесната вис, под земята и в океаните. Вие сте под контрол. Човек се запитва дали тези НЛО-та или други технически съоръжения, които наблюдаваме, и се открояват понякога, не са точно следи от тези небесни астронавти, които са оставили сериозен отпечатък върху нас. И за пореден път пак това потвърждава. Ние сме звездни същества. Ние сме деца на космоса. Много интересен разказ, който ме навежда на една друга мисъл. А как всичко това се стоварва на Земята, господин Нанев? Не само на Земята. Не само на Земята. Да, слушам ви. Оказва се, че форми на живот, според регресиите, това
това, разбира се, за сега е един спорен момент, тъй като регресивното доказателство е регресия. Въвеждане в специално ниво, на ниво подсъзнание и при някои хора започва да блика информация. Не при всички. Това са инцидентни информационни потоци. Това са хора, които често сънуват, че летят. И то без никакви космически пособия. Те се носят в космоса. Оказва се, че в космоса могат да съществуват и сферични енергийно-полеви същества. Оказва се, че могат да съществуват и същества, които да живеят и същества, които са на ефирна основа, етерна основа, така наречените плазмоиди. Науката твърди, тя казва, плазмата, в нея няма живот. Плазми са кълбовидните мълнии. Някои казват, учени считат, че в космоса се извършват също плазмени процеси. Но тези плазмени същества, които са тук и на Земята, те са наблюдавани на Антарктида. Но, прощавайте, да? А ако влезем в съприкосновение с тях, когато... възможно ли е? Да, още не сме готови за един сериозен контакт, защото трябва да мине, изглежда, известно време за това. Въпреки, че ако погледнем в хрониките на анунаките, разчетени прекрасно от един голям изследовател, който разчита езика на шумерите, те казват, че анунаките слизат от една планета Нибиру, която периодично минава близо до Земята и ще дойде време, когато отново те ще се срещнат с нас. Ами ако се върнем назад в едно пророчество на Ванга от 90-те години на миналия век, тя казва, след 200 години ние ще осъществим пряк контакт с извънземието. Сякаш има някакви свързващи звена между хрониките на анунаките и някои съвременни предсказатели. Ванга предрича и казва, ние, когато след време навлезем в космоса все повече, ние ще стигнем до корените на живота и ще разберем, че този живот е посят на Земята от космоса. И това време изглежда не е много далеч. Да. Много внимателно ви слушам, но как всичко това рефлектира върху, позволете този израз, обикновения ни живот? Всичко това е една голяма така изненада за този, който е отворен към тези светове. Всичко това може да провокира много скепсис, много съмнение. Науката все пак върви в тази област. Изследванията показват, че може би действително някога ние ще стигнем до онова разумно интелектуално ниво, когато ще успеем да влезем с съществата от Вселената. Впрочем, къде е Земята? Ние казваме земен и неземен разум. А къде е Земята? Ми, че тя е в космоса. Ние сме космически същества. Но за сега още са много предпазливи комуникациите между световете. Защото опита, горчивия опит, който е наследен от миналото, както става това, тъй като работи по регресивен път, възстановки на съдбата на Атлантида, как тя също се срива, ползвайки придобивките на космическия разум, за недобри цели, за манипулативни цели, за борба за господство на човек над човека, затова се внимава, изглежда, много от космическия разум на този етап. Затова се... Тоест, те ни предупреждават, те или ни подготвят. Не се намесват? Кое от двете? Те се намесват много директно, много индиректно. Това е много важно, много индиректно. Дори в една регресия въпросът бе, а как ни влияете? Отговорът бе по телепатичен път. Ние не влизаме в директни контакти за сега с вас. И другия начин на влияене е чрез хора, които са отворени към извънземието, които имат отворени сетива към онези светове.
Значи те не са внедрени между нас като троянски коне. Напротив, това са хора, които са имали в предишен живот реализации като извънземни същества. Те са придобили съответните натрупвания и те са по-различни от всички нас. Аз отделям в книгата една глава изследване. По какво се отличават онези души, които са имали реализация в космоса в миналото? Оказва се, че те са много различни от нас по отношение на това, че имат изключително засилено чувство за справедливост. Те отбягват манипулации от всякакъв род. Те са готови винаги да се притикат на помощ на човека, изпаднал в беда. Те ни променят постепенно. Този тип въплъщение на хора, добили звезден опит, нека така да се изразим, ни променят. Тук, може би, трябва да откроя и това. Информацията е много и понеже рядко се срещаме, затова бързам да подам повече, колкото може повече. Много пътувате в другите измерения, господин Нанев. И за това рядко се срещаме. Аз съм тук на тази земя, но това е друга тема. Така че бих казал, за сега, на този етап, учените още не могат да навлезат и да обяснят същината на НЛО. Не могат. За сега все още се бъркат плазмоидите с летящите чинии. И наблюдавайки маса коментари, които са правени на НАСА, от НАСА дори, аз съм се учудвал на техните изводи. Виждат плазмоид и казват НЛО. Не, плазмоидите са друг тип разум. Те не са технически съоръжения. Те са плазмен разум. Регресиите го доказват. Когато на Антарктида се появяват от ледовете едни светещи тела отдолу изпод ледовете, измъкват се оттам и учените на Антарктида виждат едни светещи тела и някои от тях вадят пушките и стрелят срещу тях. Да, срещу тези плазмоиди от 10 до 20 метра. И какво става? Отвръщат плазмоидите на удара с удар и ги изпепеляват. Тоест, тук има разум, има реакция, има интелект, има урок. Не подхождайте към другите форми на разум с агресия. Ами, ако ние отворим много от обясненията за НЛО и за другите форми на живот, да ни говорим за холивудските филми, ами, че те слизат извънземните, те се хранят с хора. Глупости на търкалета. Няма такова нещо. Висшия разум никога няма да слезе да се храни с човешка плът. Никога, никога. Това звучи обидно за създателите на този тип филми, пък и дори за човешкия разум. И абсурдно. Висшия разум е много известен. Нека да не си правим илюзиите, че те ще дойдат да ни завоюват, както някога конквистадорите завоюваха Америките. Не. Те могат да дойдат само да подкрепят, да помагат, да въздигат и да не карат да се замислим. Не сте сами. При големите унищожения на цивилизациите, а може би ни пазят и от свръхунищожение, защото когато има войни, когато има аварии на ядрени централи, почти винаги се виждат НЛО над тях. С други думи, при големия срив на цивилизациите в миналото, какъвто е, да кажем, ако щете, един велик потоп и Ноевия ковчег, оцеляват кои? Най-изчистените хора. Ной. От напищем. И така нататък, да не изброяваме в другите епоси, какви същества продължават развитието на човешкия род. Дори да бъдем унищожени, най-извисените от нас ще им се даде шанс, както някога се преселили от Марс, онези ултрасъщества, които ние приемаме за извънземни сега, нашите предци за богове, те ще дадат шанс за една евентуална нова реализация. Животът не може и не трябва да бъде унищожен. Ние вървим към космическия разум. Това е пътят. Това е бъдещето. Ако ние нямаме светлина пред себе си,
ние ще се движим към мрака, към неизвестното с много страх. Страхът е висша форма на манипулация. Има ли страх, ние сме рухнали. Човешкият разум е потиснат, смазан, натикан в ъгъла. Така че те дават шанс за един по-извесен поглед и една по-свежа перспектива напред към бъдещето, което ни очаква. Господин Нанев, благодаря за този разказ. Благодаря и аз.